мисия и посланник звучи много сериозно. Харесвам дрехите и ако имам някаква такава мисия, то е по-скоро да говорим за естетика и в обличането по някакъв начин, освен в музиката, която сме свикнали да наблюдаваме някаква естетика. От тук нататък ще ми е много приятно и интересно да изследвам начина, по който хората възприемат модата като естетична или по-малко естетична. Облякох дрехите на Пиетро Филипи по простата причина, че ми седят добре. Това са дрехи, които импонират на моето вътрешно усещане за живот и седят добре. Много е важно силуетът на това, което се вижда отстрани, да е този, който трябва. Аз се харесвам в дрехите и е много важно, че аз нося дрехите, а не дрехите мене да изнасят по някакъв начин. Интервютата, които ще направим, ще бъдат винаги с хора, които се занимават с мода, пишат за мода. Въобще като цяло живота им е обвързан с модата. За мен ще е много интересно да задавам въпроси за дрес-кода като цяло и от тези интервюта няма как някой да не си зададе въпроси и да не се промени по някакъв начин. Хората ще бъдат много важни. Аз по-скоро ще питам и ще любопитствам за някакви основни неща в начина на обличането на българина, начина на обличането на хората, за това как трябва да бъдеш облечен на различните места спрямо ситуацията. Така че ще е много интересно. Това той да изглежда адекватно на местото, на което се намира. Оттам могат да произлязат единствено позитиви за него самия, ако той адекватно създаде добро впечатление още в самото начало на една среща. Хората около мен са доволни, че аз се занимавам като модератор на тия дискусии. Доволни са от начина, по който изглеждам и казаха, че ми ходи много тая задача.